Хора, ще ви кажа някои неща за този канал. Първото нещо е, скоро, не знам кога, скоро ще правя клип, защото скоро ще ми купуват кученце. Аз ще кажа каква порода е, ще питам вашето куче каква порода е. Ще питам на колко години, ще кажа моето куче на колко години. Аз скоро ще направя също, пак скоро, не знам кога, пак с хора клип, в който с хора клип, където изпълняват сцени на My Little Pony, като This Day Aria, Stop and Bats и тези неща. Това бяха съобщенията. Чао!